Са незаменими. За пример ще вземем град Брашец. Миналото лято бях там на разходка. Имаше една пътека и 2 часа пътя вървях да видя един водопад. Водопада не беше нищо особено, обаче през цялото време по мен беше пълно скоро и чуех защо като ти отгоре навсякъде имаше десетки, за всяка ливада имаше табела каква е била тази ливада. Въобще да ме впечатли, особено пишеше, за всичко пишеше информация, имаше най-различни неща. Също така, водопада, който беше там, не може да се мери въобще с нашия хайдушки водопад, който имаме ние. Направо си е Ниагара пред него. Тази поляна, която ви казах, за нея с някакъв дявол беше правил някакви неща там. Нищо кой знае какво. Ние имаме една местност, наречена Вазов камък. Намира се на около 1 км от пистата за кон. Тази поляна, ако случайно бяхме диви кози или някакви муфони, ще да стигнем по-лесно до там и предлагам да направим по-добър път там. И като стигнахме на този Вазов камък, на този камък някога Вазов е творил. Мисля да сложим, да има повече информация за Вазов, за Престоя, Берковица, не само... Имаше табелка Вазов камък. Така. Други проекти е реставрирането на Калето и всичките музеи в нашия град. Реставрация на читалището, защото за мен лично читалището не е много хубаво. Примерно вчера както един актьор, като Асен Ботечки идват в това читалището, не е кой знае какво. На мястото на заводком мисля да построя писта на автомобилна. Защото мисля, че в Берковиц има много хора, които избиват комплексите си по някакъв начин по улиците, което не е много правилно. И мисля да направя тази писта, за да има такова място, в което те да се чувстват по-добре, карайки колите си в безопасни условия. Ремонт за пътя Ком. Зоната Ком ще бъде преобразена. Пътя ще бъде уширен и асфалтиран. Ремонт на двете хижи, защото не мисля, че хижите за кой знае какво условията вътре са малко по-тежки от тези навън. Също така ще създадем проекти за подпомагането и възобновяването на смърчовите гори, които се намират над старата хижа, защото това, което мисля да превърне горе Ком и зоната около Ком, няма да е много добра гледката, ако гледаме изсечени дървета, ако вози от камиони и разни такива неща. Площадка за планен ресурс ще направя. Уширяване и удържаване на ски пистата и построяване на лифт. И сега малко с по-мечти, които аз искам да осъществя, ако евентуално стана кмет. Това е малък Ком. Фунията среден Ком. Тук се намира една местност Штърковица. Мисля от тук да започне едната основа на моста, другата да от другата страна на фунията. Мостът ще е високо около 800 метра и ще е идеална предпоставка за скачане с бънджи. С мъже, разбира се. До този мост ще се стига по пътят, който евентуално ще направим отгоре, или по един заобиколен маршрут, който е по-пред. Той започва от Петрохан и специално около 20 км. Този път също ще бъде по-реставриран. И надявам се да се забавлявате на бъдещето. За самия Ком. Значи да приемем, че това е Ком от птичи поглед. Това е паметник, тук има други неща. Паметник ще сложим нов паметник, не че имам нещо против този, но ще сложим паметник произведение на изкуството, за да още по-почестаем великолепният ни връх. Западната страна, която е от града, е почти отвесна и е идеална за тераса. Тази тераса ще започва от един край на Ком до другия. Формата на полукръг ще е, височината надолу ще е около километър
Подът ще е прозрачен. Надявам се да създадем много адреналин в посетителите и да се върнат пак. За изработването на всички тези проекти ще потърсим помощ от Европа, ще направим виртуален макет на града, как би изглеждал след като стана евентуално кмет. И ще се надявам да впечатлиме, съжалявам, че стоя в дир към вас, и ще се надявам да впечатлиме хората от Европа, които евентуално ще ни спонсорират и заедно да осъществим моя бъдещ план. Благодаря ви!